въпросът от нашата игра. Той е следният. Кой футболист е ставал шампион с отборите на Славия, Локомотив Пловдив и Левски? Господа, вие знаете ли отговора? Славия, Локомотив Пловдив и Левски. Точно така. На мен не, ми беше не, подсказано. Не е Гено Даскалов. Не е Гено Даскалов. Той играл в тези отбори, но не е ставал шампион. На мен ни беше подсказано, така че вече знам. Преди това си признавам, че не знаех, но разбираш, че няма как сега да се издам. Шампион с отборите на Славията и жив ли е човек? Не знам, между другото, да. не мога да ти отговоря на момента. Наистина съм малко с тези статистическите факти. Съм добре. Ние затова те каним в нашата студия. Защото няма какво да покажа. И тъй като знаеш португалски. Да, ма беше много дълго изречението тогава, затова не исках да го преведа. Нямаше време. Нямаше да има време. Ами ти в редакцията не ни го преведе. Бяхме така, притиснати. Добре. Кой е футболиста? Време и да покажем нашият отговор. Владимир Иванов е отговорът. Който е ставал шампион съответно с Славия през 1996, с Левски през 2002 и с Локомотив Пловдив през 2004 година. Имаме вече и печеливши, които сме изтеглили. Това са Даниел Кирков, който печели фланелка, и Юлиан Наков, който печели 6-месечен абонамент за Play DM Extra и честито на печелившите. Колеги, нали бяхме говорили фланелката да спечели Лора на фора на дебюта и от студия Бетлига? Да. Сега ще трябва да търсим и друг подарък. Да. Даниел Кирков му е хубава наградата, ама Юлиан Наков, какво ще го прави него? Добре, обаче те